След малко повече от 31 години стаж пожарната, най-възрастният огнеборец в Харманли Димитър Бозмов, по-известен като Бозмата, се оттегли в почивка. Кажи ми, коя година започна да работиш в противопожарна служба в Харманли? 1983, да. Чисто конкурс, разбира се. И тогава се правяха конкурси, не? Няма, не спомням някои свръзки да влиза в пожарната. Беше 92-а година, когато се обадяха към 6.30 часа беше и отидахме на катастрофата между Бисър и Харманли. Димитър помни като вчерашния ден пожарите в Сакар планина през 2001 година и другите през 2007 година в село Браница и Езеро. Пожарите през 2001 година наистина, че бяха много, много сложни. Един от тях е в, когато обадяха от Хасково, един в Любено, когато беше от полигона, се прехвърли в Борова гора, в село Любено. И непосредствено после тук станаха тия пожари и в Харманли на погребите, и в, тук по нивите, по житата и така нататък. В Любеново имаше обгазяване от смяната, от хората, които бяхме там тогава, които присъствахме, пострадали пожарникари. Обгазихме се, понеже тогава в стопанските дворове имаше такива торови препарати за вредителите там. Имало е не малко тежки катастрофи тук по нашия път, е благоприятства за тази работа. Тук в Георги редят е мача за Георги нагоре, имаше там тежки катастрофи със смъртни случаи на млади хора. Какво ще пожелаеш на твоите колеги сега? Да са здрави, да са живи, да се справят с всяко положение, всяка да имат колегиалност между тях. Там удоволен съм от работата. Мисля, че целивам. Някой от твоето семейство смята ли да става пожарникар? Твоите внуци? За сега са малки още, не знам. Ти ще им препоръчаш ли твоята професия? Най-вероятно да, ама да, пораснат, да. Айде, казвай, да виждай на вече. Погледна там ли е, погледна там ли е. Засмей се малко, засмей се. Качи ли сега го приемаме в пожарната, Ване? Ти да стига се стрела. Чакай, пробрах. Не, пробрах. Чакай. Долу, долу, долу.